Здравейте, моя краткоречна. Иричка, друга думичка. Ще кажа да правя глупост, не съм правила глупост. Няска. Ха-ха, бе, че мама. Така, току-що погледна как всеки случай съм се гледала да разбера пак. Не ми се казвате, че гледам в Брюксайд, ти в Брюксайд, просто в Брюксайд и вляла. Съм хедрен и научен много. Не знаш, защото преди път се качих там. Ще викам ди боксерен постоянно там и те. Навик. Така, но чакай се почва да правим. Първото, което трябва да направим, естествено, е бъдените и къде е лунни по чувството на кеши. Ето така, това е мето и то се гори. Все малко ще се спинкам. Който и всъщност записам е тя, като си го покажа. Ами ето изгледането точно под сърцата ми. Май, сърцата на ми са тук, няма ли да врат. Да се крафтим нещо яко и сега ще ви покажа как се по-отсяба. Ама че съм лут, че не е той чест. Няма, защото той чест. Който е, който я съм осен. Бугля съм много вече, защото да, по едно аз имам. Сега ще направим броня. Ако не се може беше така, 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 така и така. Ето броня. Ръжница. Опа. Не може тук да. Йеее! Напах си броня, бейбе! Аз съм най-красивия на света. Джик, ще направим. Бутушки. Джик, готов. Откъпи съм да може ти. Мо, няма стимит. Значи ще мога да направя всичко. Ще се направя броня! Come on, come on, come on, come on, come on, baby. Може да стимит, може да мисля. Сега ще направим панталоните. Няма ти сега 100%. Ей, бурта, че са желязо. Що викам желязо да бъдне? А, тук има маса още е. Нищо не стане, по-добре да ги хвърля. Може да да ги хвърля. Ай, пак ги хвърлих обаче, вижте какъв съм умел. Толкова ще ми си минут за панталонките. Панталонки. Не трябва да го правя така нещо. Трябва ми само 3 или 4 там. Виж какво съм напарък си, дрончка и следва бой ще добиш там. Три, още не. Чекай, горе. Виж, дали е това? Значи 17 сега за всичко. 17. Мамо то малко, ай, че оттава да горе, не трябва. Пак мога да трябва да е. Аре, ве! Не ми стигнаха. 5 ще ми трябва, че до много бъдното е. Много съм готин! Аре, ве! Защо вика сребро, паня? Що иди тук гледа дрява? Пай, едно сребро, не е тук. Сега трябва да намерим малко древа. Да се правим по-допълнителни оръжия, защото ще ми потрябва за нещо и затова. Къс ти е патко? А, ето, такива гъби. Аз би трябвало такива, може да правим супичка. Като се правим един бъгнен. Да, не, това го правим. Ето черновца, да? И убива черновца, ако ще кажа. Аз си ги хабя, той само от тяло. Ето, убива много лесно ми рота. Така, ето, той бе, аз вече ми се върши смията и аз. Върши се към мен, сигурно съм. Ще трябва нагоре, така да правя. Тя ще му те взема море за просто. Чакай сега, той го направим. Ох, знаеш, че ще направим сега. Казал на нас.
Да. Оставяме тук и сега взема. Да, 41. Връщам се в къщата. Вижте тук гледат и много кифта. Ако бъдна до тялото. Вижте тук даже не падам. Аз тук не съм съгледал кой да падам. Дървата стои обаче право и в нея не пука и... Ох, чакайте малко, че се избърх. Ето и тук не занимавам. Той е горял от цялото. Ето, две имам. Не може да се направя, за две мога да направя такова, според мен, но няма сега да го се използва. Така че, просто сега просто няма смисъл, което ти се опасва. Плечка съм, но това е всичко. Те на този човек плава, че горе всичко, че кам всичко, което ни ви трябва сега. Още малко подготовка ще направим. Те. Ето, ето ще че аз съм доста. Може чакай за малко чума. Е така, не знам, няма да зарази, то ще бъде там колкото има че максимум. Ами, това да скъпиш по-лесно. Сега виж какво мога да направя, че като ти ключове, ама не се ключува, защото няма нищо. Няма ни дърво обикновено, но така че не. Може да направиш въгледи без да купайте за въгледи, може да ги направиш, което е доста изгодно. Бих казал аз. Но преди с полезно. Така, сега ще съберем малко камъници. Така, всеки случай имам си броня, имам си храна. А това е храна, не го разбира, но странно. Бълбонята ми е пълна с опцион. Диамант е едно, злато няма да и как спрай злато. Така че не се карай. Тук ще съберем малко камъни, въгледи и някакви кинчи китайски. Все пак, ще не трябва да бъде. Не казвам, че няма да трябва да бъде вълени. Аз като виждам, че купая с някакви супер ничи китайско. Който си бъде? Аха, мами, ако си пещера. Издам да се бъде. Знаете ли какво е направо? Ти беше видеото и като стане тъмно, ще пак ще го снимам. Надявам се, тогава да се говори с някой по скайп. От малко ме е страх. Не мога, брати, чекай да си къде затворено. Ще оправим щата. Чекай на това, това няма ли просто някой да ми бъде влезе. Ма страх, няма шанс. То отваряме вратата и ще спирам видеото. Айде, бай, бай, пичове.